И какво става, хора? Аз съм Сленди и това ще е моята кандидатура за Кибикрафт. Ето, кандидатурата ми за Кибикрафт от Слендибол за лътъв на Ник БГ. Да, значи малко. Значи Ник, аз съм на 13 години и да, искам да играя просто в Кибикрафт, да ще снимам, ще играя редовно, да и вече да пристъпим към моите постройки. Така. Значи, така ще остана накрая. Значи тук има... Чакай. Извинете, но... Да виждате по-добре, ще намаля. Ето тук съм направил една кула. Сравнително голяма. С малко по-странен дизайн. Ето как виждате. Ето. И вътре, нека пристъпим. Не съм добър по обзавеждането, така че... Ето какво реших да направя. Не знам защо така. Така ми хрумна. Да. Да пристъпим втори етаж. И ето тук как го направих. Спрямо доста добре. И последния, който няма нищо. Ще направя. Ето последния, който няма нищо в него. Просто така. Ето. Доста добре, според мен. Тук съм си направил някаква миничка. Тук ми е недър портала. Ето как го направих. Извинете. Ето. Мисля, че няма смисъл да влизам вътре. Тук е едно мостче от голямата къща за към фермичките, които сега ще ги покажа. Ето ги. Тази ферма тук е за хляб. Ето. Тук е мескам с мачката. Нищо какво ще ги правя. Ето за хляб. Чакай да е тук. На моркови. Ето как същата. И тук за картофи. Абсолютно същото. Пак малко съм залага, но пак малко съм смачкал. Тук честрумче, ето как изглежда отвън. Не обикновено честрумче. Склад, не иска да наречете. Ето отвътре. Как изглежда, какво представлява. Нищо не съм слагал. Просто така го направих за украса. Да. Продължаваме с следващото. Там съм си направил нещо като мостче за риба. Тук лови рибка. Ето как е. Да, взем си въдица да ставам тук. Ще хвърляте и си ловите риба, да. Доста добре. Според мен, но това ще го реши само Ник. Тук е едно... Тук ми е enchanted table, ето как го направих. Така. До 30 лева, не е обикновен. Да, ето сега ще видите. $30. Какво още? Не съм показал. Освен тази глед. Да, имам още една кола направих. Тук малко си поиграх. Тук още една кола. Тя е малко по-малка, но с малко по-разнообразен дизайн, смисъл. Ето как е гледа. Тук доста добре според мене. И влизам вътре да видите какво има. И ето пак някакво честрумче. Да. Като водата, което е нещо като може. Не знам, просто винаги на всяка кола слагам до вода. Не знам защо. Но така съм се решил, така ще го правя. Ето тук лампи съм сложил. Мога защо толкова ръчки. Трябва да е така.
Да, разбрахте идеята. И ето тук вътре как изглежда. С прозорци и реших тук да сложа лейлон, защото не знаех какво да сложа. Като е доста така широко и така. И сега стана голямата къща. Да, не са много постройките, но все пак доста труд ми отнем да ги направя, да ги измисля. Къщата не мисля, че кой знае какво. Ето традиционната вода. Да влизаме вътре. Реших да брикса пода, защото не знам. В смисъл, пак казвам, съм добър в обзавеждането, така че горе-долу се постарах нещо да измисля да обзаведа, но пак не съм се справил добре. Тук пак легло. Ето как е. В смисъл, аз мислих да бъде празно, но викам, защото пък да не сложи нещо. Тук лампи, тук се качваме на втория етаж. Така. И тук, каквото виждаме първо, е един телевизор. Тук сядаме и гледаме матч. Чакайте. Ще издържат разни. Между това аз няма показах отвънка, сега ще трябва да я покажа отвънка. Ето тук пак някакви столчета, там пак. Тук няма нищо и тук минаваме към една тераска. И когато мога веднага да ви покажа отвън как се направи, ето външен дизайн. Ето вижте. Да, това се построихте. Покрива доста време, не в смисъл малко работата, но си заслужава, защото доста готин се получи. Да. И това беше от мен, кандидатурата за KibiCraft, да имаме приемешник с Lendybos и